И сега давам думата на Българската триатлон асоциация, която виждам, че са готови. Виждам нетърпението във вашите очи. Споделите с какво ще ни заинтригувате. Ами първо да се представим, тъй като виждам, че вашия комитет хора, които предполагам работят и се чуват периодично заедно, като не се познават на не със всички. Тук сме двама от членовете на борда на асоциацията. Аз съм Генова Петрова и платената ми работа, аз съм изпълнителен директор на Релик, който е онлайн магазин за дрейти. Кълян Иливев, той се представи сам. Ние сме, както казах, двама от четиримата членове на борда, като нашия борд във връзка с темата на днешния комитет е 50 на 50 съставен от мъже и жени, които работят в различни сфери на бизнеса. И сме се посветили на тази кауза като част от дейностите, които вършим про боно и в които вярваме. Само ще кажа едно изречение в началото, тъй като освен член на борда, моята компания е спонсор на асоциацията. Да споделя моя опит, защо моята компания стана спонсор на асоциацията. И след това Кълян ще разкаже за това какво правим, кога съществуваме и с те може да си бъдем полезни взаимно. Причината аз да подкрепя асоциацията е, че според мен двете каузи, свързани с деца и здраве, са основата на всички други социални проблеми, които социално отговорните компании, като вашите, моята и други бизнеси, трябва да подкрепят. За да може оттам нататък всички други каузи, които съществуват, било то свързани с околната среда, с насилие, с diversity and inclusion, което беше темата на днешната дискусия, да бъдат решени с времето, защото децата са и в правилния начин израстване на възпитание с основата на всичко, пък здравето е основата на това, човек е способен да работи и да допринася създаването на положителни неща. Нашата асоциация работи изключително много с деца и с млади триатлети. И триатлона като спорт е много важен за превенция и здравословен начин на живот, тъй като в нашата държава има огромен проблем, свързан с метаболитен синдром и диабет. Това е една от тази сериозните каузи, която аз подкрепям. Надявам се, че сме станали интересни на вас. Кълян, ще кажа повече за асоциацията като един от основателите. Здравейте от мен, казвам се Кълян Илиев. Моят професионален път, също е свързан с друга компания в сферата на здравеопазването. Аз съм финансов директор за Югоизточна Европа на компанията МЕК, която е лидер в здравеопазването в най-различни терапевтични области. Така наистина прегърнахме идеята за създаването на тази асоциация, свързана с триатлона в началото на тази година. Тъй като триатлона наистина е спорт, който съвместява в себе си три различни спорта. Това са плуване, колезене и бягане. И това са най-важните спортове за правилното развитие на физиката на едно подрастващо дете. И наистина възпитава в него качества, които биха били полезни както на него, така и на обществото, в което живее за бъдеще. В този спорт има адски много деца. Асоциацията е основана началото на тази година, като кандидатствахме за лиценз в Министерството на младежта и спорта. И от 30 март асоциацията е единствената сертифицирана спортна федерация, която представлява спорта триатлон в България. Може би още няколко думи за спорта. Това е един уникален спорт наистина. Също така то е олимпийски спорт. От 2000-та година прави своя дебют в Сидни и е неизменна част от олимпийското семейство на всяка една следваща лятна олимпиада. И така един от най-гледаните спортове на живо, защото наистина е много атрактивен. Това, което ние направихме за този кратък период от време до сега и в тази глобална пандемия, която имаме, разбира се, с подкрепата на бизнеса през тази година, надяваме се и подкрепата на Министерството за следващата година, ние основахме една стипендия, която беше насочена
специално към подрастващи деца, с която да помогнем тяхната подготовка и закупуването на екипировки, тъй като спорта е съвкупност от три спорта и наистина децата имат нужда от помощ, така че с нашите партньори успяхме да раздадем стипендии на 6 деца от началото на годината, с които да помогнем тяхната подготовка. Също така успяхме да организираме две държавни първенства през тази година, като едното беше в Пловдив и в него участие над 250 деца, като по-голяма част, над 250 от тях, бяха дечица на възраст от 9 до 18 годишна възраст. Разбира се, и професионални триатлети вече в мъже и жени, но това, което ние целим да направим, разбира се, и да популяризираме спорта в ежедневния живот на нормалните хора, така че направихме и отворен старт, в който взеха участие над 50 човека. Така триатлона в световен мащаб е много развит и той е популярен от името на новия голф, тъй като наистина много хора се запалват по него и това са хора и от бизнеса. Имахме така участие на много хора от бизнеса, дори се съставяха отбори, така че имаше и този ефект на тимбилдинг в различните компании. Това беше в Пловдив, разбира се, ивента беше отразен и медийно, в националната телевизия, в нова телевизия, във всички медии, беше подкрепен от общината. Също така и заместник министъра на спорта присъстваше лично и участваше в награждаването. Имахме участие от компании, имахме участници от Американското посолство. Главното търговско пресата 6 също взе участие в състезанието. Наистина беше едно много атрактивно състезание. Също за този период от време успяхме да увеличим и нашия коверидж, тъй като ние започнахме с 9 клуба, 9 спортни клуба, които развиват спорта в България. И към този момент имаме 15 клуба в различни градове, както големи Варна, Пловдив, но така и в по-малки градове, където наистина децата имат голямо желание да треньорите са хората, които въвличат в спорта. Имаме спортни клубове в Плевен, в Русе, в Пазарджик, дори в Баня, Карлово. И спорта става все по-популярен. Нашия борд на директорите е съставен отпоре от бизнеса, но може би Ева може да се включи тук и да представи с няколко думи. Да, накратко за нас двамата вече казахме по едно изречение, какво сме и какво работим. Другите двама члена на борда са Марио, който е председател на асоциацията и който е директор на фармацевтичната компания Монтери за България. И Добромира, която работи за HR&Educaiton и се занимава с менеджмент консалтинг в Австрия, в Дубай, в България от 10 години. Така че всички имаме опит в менажиране на проекти, в финанси, в организация на хора и в поставяне на цели, които се изпълняваме. И може би едно от най-интересните неща в нашата асоциация е, че всички от нас, освен секретаря на асоциацията, който е служител, работим про боно. И не получаваме заплати, дори по-скоро спонсорираме със средства на компаниите ни или лични средства, някои от проектите. И така смятаме, че нашия опит е едно, и начинът, който допринасяме за тази кауза, е един от примерите, че нашите партньори и спонсори, която е асоциацията с средства, не само да получат медиа кавъридж, а защото знаят, че наистина средствата са да използвани целесъобразно за развитието на дефицита, за развитието на клубовете и ще има реални резултати от тяхната дейност, които ще се уразят в социално отговорни проекти и в възможности за техните индивиди, ако участват в някакви състезания, които организирам. Може би просто накратко да скицираме целите, които сме си поставили за следващата година. Те са доста амбициозни, но вярваме, че разбира се, подкрепата и на Министерството, както и на бизнеса, ще успеем да ги постигнем. Първата цел е създаването на национален отбор, тъй като България до сега не е имала такъв национален отбор и много ни се иска държавата да бъде представена на европейски световни купи с национален отбор.
както и разбира се на последващи олимпиади, тъй като до сега България не е имала участник в този спорт на олимпиада. Другата част е свързана с развитието на кадрите в този спорт, като с Международната асоциация по триатлон имаме идеята за година тук да организираме в България специални курсове за сертифициране на треньори и съди, за да можем да повдигнем на нивото още от началото в триатлона. Разбира се, националният отбор ще бъде подкрепен с спортни лагери, за да може да има по-добра подготовка. Ще запазим стипендията за младите талантливи деца, с които те да бъдат спонсорирани. Отново планираме да направим две голями мащабни национални първенства в Пловдив и в Бургас, на което очакваме да участват повече от 600 човека. Като идеята е да засилим и ефекта в отворения старт, да направим така атрактивна щафета, в която могат да се включат най-различни хора от бизнеса, да се създаде такъв отбор на всяка една компания, която да участва и да го има този елемент на тимбилдинг, на сплотяване на екипа, наистина в това състезание се усещат емоции, които са прекрасни. Така че имаме доста амбициозен план, който сме поставили за година и се надявам да се умеем да го изпълним и разбира се обстановката да бъде по-добра от гледна точка на COVID и всичко да се случи. Може би предимството на този спорт в тази обстановка и ние сме една от малкото спортни федерации, която не канцелира състезанията си и ги проведе, макар и трудностите, е, че спорта се провежда изцяло на открито. Плува се в открити води, съответно в езеро или специален воден басейн, който е на открито. Лежи се на открито и се бяга на открито, така че COVID не ни засегна толкова много, пък и връзката с природата по този начин допълнително мотивира участниците да дадат най-доброто от себе си. Може би няколко дни и пак, защо може да ни подкрепи такава асоциация. Както Кълян се подели, триатлона е така наречена нов голф, тъй като доста хора от бизнеса се бавят по надежда да пробват своите способности за изпредвиди се да се мотивират, особено в тези времена на Work from Home. Потребление на мен, което е нещо, което да ни стимулира. А голяма част от аматьорите, които се присъединяват, са и отворят компании, или хора, които някъде попадат в тази група, като ги организират, презентиране на бизнесите. Естествено, не трябва да забравяме първоначалната цел, която да се презентира в спорта и здравословно начин на живот сред това, които трябва да атлетите. Не трябва да се забрави и факта, че поради големите състезания, които се организират в 2021 в Пловдив и в Бургас, които са бъдат с подкрепата на общината и на доста медии, а това ще допринесе и голяма степен за увеличаване на мнение от АВЕЧ на всички наши партньори. И на последно място пак се подчертава факта, че четиримата члена да наборда на асоциацията работи микрофоно и проектите, които презентираме, са тази, която подкрепяме. Всъщност през последния месец, тъй като започнахме разговор с доста потенциални партньори, има, може би, полудесетина на компании, както тя е големи бранд в България от най-различни сектори, които стигават партньори на асоциацията и ще я структурират и 2021. Има много начини, по които това може да се случи. Може да добавя на целите на вашата компания, така че ни отворени за продължаване на дискусиите вече в индивидуални one-to-one срещи след днешните срещи, но преди да се разделим, интересно дали някой има въпрос към нас. И ако няма, аз би могла да опитам да знам дали някои от присъстващите на днешните срещи вече подкрепят определени спортни каузи или каузи близко до нашите. Как ви се стои това, като си старт политика, която е близко и не е близко до която от вашата компания? Нека да видим, пък може някой да има въпрос. Към вас. Колеги, ако имате, качете си камерата, качете си микрофоните. Добре. А на въпроса, който ви отправиха от асоциацията?
Аз вярвам, че има компании, които реализират спортни инициативи с служители. Те има просто към някой в момента. Да се включа и аз с провокативните въпроси, както в предишната част. Може да, ли? Само да са бързи, защото бяхме обявили събитието за до 4 часа и да не. По моя часовник е 4 часа. Стара Загора, по-главно се движи времето. Стара Загора, времето е спряло. И атлон няма. Там само риболов върви, покрай тецовете. Давай, Дани. Кауян Геловева, благодаря ви, че участвате в представянето, което бяхме по ангажимент. Как си представяте партньорство с някои наши членове? Това може би било такъв практически момент. Голяма част от спонсорите ни спрямо своя бюджет и маркетинг, вътрешен пиар и CSR бюджет за следващата година. Казват се с каква част от него биха могли да ни потрудят, дали предпочитат това да бъде еднократно, дали предпочитат да бъде на 3 месече, дали искат да се обвържат с конкретни състезания или събития или инициативата за стипендия за деца и клубове. Изпълняваме договор с всички документи за антимани лондин, които вече трябва да изготвяме и действаме. Имаме ли партньори, които имат желание да организират екипи или екипировки, която да се бъдат на триатлетите, като до каоса на тяхната компания, за да предпитате да изречените и да мисли. Така че това са някои от вариантите. Не сме дефинирали един структурен начин. Така че по-скоро и за компаниите, за които ви било интересно на областта спорт, триатлон, деца. Ще радваме да се свържат с нас. Вие казахте, че правите презентациите на всички днешните среща. Даниан има контактите също така, така че може да ви сподели телефона на всеки, както и на Кауян контактите, ще ви пуснем по-мейл в следствие. И ние ще се радваме да направим разговори след места с членовете на комитет, които са развълнувани от идеята. Много ви благодаря. Надявам се наистина да има развълнувани членове, които да превърнат тази идея и да видят от една възможност, в която да продължат тази преживност на своите екипи и своите служители. Благодаря на всички за... Благодаря.